Здравейте от нас, Соларни системи Русе. Намираме се на наш обект, на който сме изградили фотоволтаична централа с мощност 50 кВт. За нейното изграждане сме използвали 100 броя панели на Longi Solar, 2 броя инвертори по 25 кВт на SolarEdge, както и 50 броя оптимизатори. В това видео искам да ви разкажа малко повече за оптимизаторите, каква е тяхната роля и значение в изграждането на една такава централа. Приемаме, че имаме монтаж без оптимизатор. Както знаете, имаме стрингови, примерно 10 или 15 панела вързани в един низ. Ако имаме засенчване частично или зацапване на един панел, всичките панели в низа започват да произвеждат и да дават ток на инверторите толкова, колкото произвежда засенчения панел. Т.е. търпим загуба. В нашия случай обаче, когато имаме оптимизатори на мощността, всеки панел работи сам за себе си, като по този начин избягваме несъответствието в работата на панелите. Другото интересно нещо е в тези оптимизатори, че когато си завършим монтажа, всеки оптимизатор си има QR код, който се отлепя. Правим си една такава схема, за да е максимално разбираемо за нас в офиса после, за да можем да ги нанесем в мониторинговата програма. Това ще ви го покажа в някои от следващите ни видеа как става. Другото, което мога да кажа, същото важи и за дефектирал панел. Ако имате дефектирал панел и нямате оптимизатори, спира да работи целият стринг. Като по този начин също търпите загуби. А когато имаме оптимизатори, ще спре само единия панел да работи и веднага ще си го видим в реално време в мониторинговата програма на смартфона си, кой панел не работи, къде се намира точно и съответно да се вземат мерки да се отстрани повредата. Гаранцията на оптимизаторите е 25 години, а на инверторите на SolarEdge гаранцията е 12 години, като имате опция да се удължите до втората година на пускането на централата в експлоатация. След доплащане към SolarEdge гаранцията може да бъде увеличена на 20 години. Това е за сега от нас. До нови срещи!